Аз съм една от вас и днес вие се срещате с мен, Диляна. Скъпи приятели, здравейте! Аз съм Диляна и днес ние ще поговорим за това, какво е щастието. Липсата на болка в нашия човешки живот хората наричат щастие. Спомням си преди години, когато правех различни експерименти с цел да докажа отделни изводи, свързани с духовното, аз бях определила ден, в който да се срещна с хора, които се усещат нещастни и в чието живот, според тях, има периоди, свързани с така наречената черна серия. Спомням си един случай, който ми направи много силно впечатление. Това беше една госпожа, която в деня на срещата дойде тичаща, забързана и започна с това колко нещастна е тя. И аз я попитах да обясни какво точно се е случило в нейния живот, за да я направи нещастна. И тя започна така. Аз се разведох. Децата, момиче и момче, останаха при мен. Наложи се да си сменя работата. Наложи се да търся друго жилище. Не съм го оправила още. Предстоят ремонти. Нямам време за личен живот. Нали, аз я гледах и очаквах да каже и още нещо, но нямаше нищо друго. Тогава аз я попитах, добре, а защо вие сте ми написали в имейла, че всеки ден от живота ви е като една черна серия? Например, кажете ми какво се случи днес? Каква е черната серия днес? И тя започна така. Още от сутринта аз се скарах с шефа си. След това се обади синът ми и каза, че е получил 2 по география. След това се обади дъщеря ми и каза, че си е изгубила джобните пари. След това имах пререкание с един от колегите, който ме обиди. След това отидох в магазина и установих, че са вдигнали цените на млечните произведения. Прибирайки се към къщи, за да се приготвя за нашата среща, аз видях, че съм си скъсала чорапогашника. И това вече преля чашата. Аз я гледах потресена, защото наистина не можех да разбера коя е черната серия, която е белязала живота и до момента и деня й. Наоколо ние имаме толкова хора, да не кажа половината свят, които преживяват подобни неща, които вървят смело напред, не мрънкат, не се оплакват и се стараят по някакъв начин да се справят. Но особеното при тази госпожа бе, че тя искаше светът в лицето на хората около нея да й обърнат внимание. Тя искаше по някакъв начин да прикове погледите на всички към себе си. Ние срещаме много хора около нас, на които всеки ден нещо им се е случило.
Сърбите имат един много хубав израз и аз често го използвам. Този тип жени, те ги наричат катастрофичарки. Тоест, във всеки един момент на тях нещо им се е случило. Те тичат, бързат и всеки път обясняват колко са зле, какви тежки неща са им се случили, какво преживяват в момента и всичко останало. Те търсят внимание, те търсят чуждата енергия, която да поемат в себе си. Те се правят съзнателно на жертви, за да ги съжалява някой, за да им дава вниманието и търпението си, да ги изслушва и всичко останало. Всъщност, изслушвайки тези неща, аз много спокойно се обърнах към нея и я попитах: ако вие не се бяхте развели с предишния си партньор, ако не бяхте сменили жилището си, ако не бяхте сменили работата си, вие щяхте ли да бъдете щастлива? Тя се обърна към мен и ми каза: категорично не, защото съпругът ми ходеше по чужди жени. Това жилище ми беше много омръзнало. Предстоеше му ремонт и се намираше на другия край на София. В тази работа не харесвах колегите, защото те все ми обясняваха къде съм сбъркала. Тоест, всичките тези промени, които тя бе направила с предишния си живот, бяха за добро, но тя не го осъзнаваше. Тогава аз зададох втори въпрос. Ако днес вие не се бяхте скарали с шефа си, нямахте конфликт с колегите си, синът ви беше изкарал 5 по география, а джобните пари на дъщеря ви бяха в джоба й и млечните продукти бяха със същите цени, а вашият чорапогашник беше здрав, вие щяхте ли да бъдете щастлива? Отговорът на тази госпожа ме смая. Защото тя се обърна към мен и ми каза: вие ми се подигравате. Аз ѝ обясних, че аз нямам за цел да ѝ се подигравам. Аз просто гледам чисто обективно онова, което тя ми разказва, и аз искам да разбера кое би я направило щастлива. Тя се замисли и ми каза, че даже всичко с тези неща, които бе изброила като черна серия в днешния ден, да бъде наред, тя нямаше да бъде щастлива. И оттам вече тръгна нашият разговор, но по нов начин. Защото тази госпожа разбра, че обикновените неща, които се случват с нас в бита и делника, не ни правят щастливи или нещастни, а усещането вътре в нас по тези въпроси всъщност създава чувството на щастие или на нещастие. И се връщам отново към определението, което дадох в началото. Какво е щастието? Щастието е липсата на болка в нашия човешки живот.
Когато нашата душа слиза от отвъдното и заема съответното тяло, ако тя се е наместила вътре добре, ако го е овладяла, ако го е пробудила по духовния начин, за да може човекът да приеме духовни морални ценности и да ги съотнесе към тези на човешкото си общество, той няма да страда толкова, няма да търси лесното, защото в човешкия ни живот ние търсим лесното и хубавото. Кои са те? Да изглеждаме добре, да имаме хубава работа, да имаме много пари, да пътуваме, да имаме приятели, които да ни подкрепят в начинанията ни, да живеем леко, щастливо и спокойно. Но, според Божествения план за всеки един от нас, за нашата душа, ние сме дошли да се сблъскаме на земята с страданията, с изпитанията, защото те ни наместват вътрешно. Те са белег за това, че нашата душа е успяла да се пробуди, успяла е да осъзнае много неща и може да постъпи по един различен начин, защото вече знае дълбоко в себе си, че сегашното й прераждане е само част от пътя й, че тялото, което е заела, е само една дреха и когато един ден се върне в отвъдното, тя ще остави тази дреха тук, на земята. Че вътрешните сетива на човека сякаш му казват: спри, огледай се, виж какви неща, освен материалните в този живот, ти си натрупал около себе си. Защо казвам това? Един ден, когато ние си тръгнем от този живот, ние няма да отнесем нищо със себе си, освен опита, който нашата душа е събрала. Всичко материално остава тук на земята. Има един такъв народен израз: на катафалката няма ремарке. Тоест, парите, имотите, колите, вещите, които трупаме, не можем да ги вземем със себе си. Но можем да отнесем опита за това как сме създали едно добро материално благополучие на земята, което не е било само за нас, а е било за нашите приятели, ако щете, за хората от земното ни семейство, за обществото и за всички останали, които са имали нужда от него. Слизайки в това тяло, нашата душа го усеща като храм, защото пребивавайки вътре в него, тя е длъжна да се грижи за него, да го почиства в кавички периодически, за да бъде то подходящо за нейната вибрация и чистота. Много пъти виждаме хора, които са болни, и ние им съчувстваме и се стремим да им помогнем. Но болестта
е път на душата. Чрез болестта човек се учи да стане по-добър. Чрез болестта човек осъзнава, че най-важно в неговия живот е здравето. Тоест, за да бъде човек щастлив, трябва да бъде здрав. Но здрав говорим по един много по-различен начин. Имаме пак един такъв израз здрав дух в здраво тяло. Тоест, душата, намирайки се в това тяло, овладявайки го добре, трябва да му помогне то да бъде щастливо, заради това, че е здраво и че тя може по-дълго време да пребивава в него. На пръв поглед обаче, като погледнем отстрани, не е точно така. Човек иска да има в живота си много хубави неща. Например, да живее добре, да яде хубава храна, да прекалява с алкохол, с секс и с всякакви други зависимости. По този начин, от всичките тези хубави в кавички неща, човек разрушава тялото си. Тялото, което е храм на душата му. И душата му понякога е принудена да се прибере преди още нейният план да е приключил. Затова виждаме около себе си хора, които умират много млади във връзка с това, че са прекалили с едно, друго или трето. Затова виждаме хора около себе си, които изобщо не са осъзнати за какво са дошли в този живот и в този земен свят. Ние ще поговорим в отделно видео за това какво е болката, но понеже болката е пряко свързана с щастието, аз искам да кажа само следното за нея. Тръгвайки от отвъдното, нашата душа е наясно, че тук, в човешкия си живот, ще изпита много болка по физическия начин. Тя ще се срещне с някакви страдания, които ще играят ролята на препъни камък в нейния живот. Тя ще трябва да се научи да се справи с тях. Тя ще има изпитания, на които ще бъде подложена, и нейната основна цел тук на земята е да успее да ги преодолее, да намери път, за да се усеща вътре в това тяло по-наместена, по-хармонична, по-спокойна. Болката е елемент на щастието и болката в нашия живот е път към щастието. Затова нека да бъдем щастливи, но по начин, чрез който душата ни да трепти вътре в тялото, тялото ни да бъде здраво, а душата да е добре наместена в него. Нека душа и тяло в нашия живот да бъдат едно цяло. Само тогава ние бихме могли да се докоснем до онова божествено щастие, което няма нищо общо с нашето малко, дребно, човешко щастие тук на земята. Благодаря ви, че днес бяхте с мен. До нови срещи с следващото видео. Довиждане!